Здравейте хора, аз съм Янко от Golden Bros BG и искам да ви покажа на кои игри ще играя. Така, за сега ще играя на The Binding of Isaac Rebirth, докато не ми кажете на коя от тези 6 игри да играя. Или на кои от тези 6 игри да играя. Така. Какво? Оставете лайк. Абонирайте се и напишете коментар. Това беше от този бърз клип. Не, това няма да е края на този клип. Ще кажа само едно друго нещо. Аз съм Янко. Това е Ангел. Митко. Ние тримата ще снимаме в Golden Bros BG. И така, мисля това да е клипа. Както казах, абонирайте се, напишете коментари, оставете лайк и довиждане!